Анализ на детайлите. След първоначално дефинирания дизайн, преди услугата да почне да се предлага, е необходим по-задълбочен анализ на детайлите и разглеждане на всеки аспект от нея. На този етап не е нужно да се използват допълнителни инструменти и техники. Business Model Canvas е един от инструментите, който би могъл да бъде от помощ при доразвиване на услугите. Business Model Canvas – това е бизнес модел, който обяснява каква е логиката на създаването, предлагането и реализирането на стойност от дадена организация. Бизнес модел Canvas е инструмент за създаване и анализ на бизнес модели. Разработват се примерни шаблони, както за търговски компании, така и за физически лица. Шаблонът е визуално представяне на различни елементи от модела. Бизнес модел U е производен инструмент за създаване на професионален бизнес модел на личността. Понеже всички шаблони се състоят от еднакви градивни елементи, в тази част ще бъде представен само шаблона в оригиналната му версия. Шаблонът помага да се видят връзките между отделните елементи на модела, да се идентифицират предположения и рискове, да се намерят начини за добавяне на стойност, да се направи целенасочен брейнсторминг за нови стратегии. Бизнес модел Canvas включва 9 градивни елемента. Всеки елемент помага за по-детайлно проучване на възможностите за бизнес. Първо – клиентски сегмент. Второ – предложение за стойност. Три – канал за дистрибуция. Четири – взаимоотношения с клиенти. Пет – източници на приходи. Шест – ключови ресурси. 7. Ключови дейности, 8. Ключови партньори, 9. Структура на разходите. Клиентският сегмент е този, в който се идентифицира клиента. Дават се отговори на следните въпроси. Кои са нашите най-важни клиенти? За кого създаваме стойност? В този сегмент трябва да създадем детайлен профил на различните групи клиенти. Трябва да погледнем отвъд очевидното, като се съсредоточим върху кои са заинтересованите лица, кой е най-силно мотивиран, кой ще бъде най-ощетен, кой ще има най-голяма полза. В сегмента за предложение на стойност се дават отговори на следните въпроси. Каква стойност предлагаме на клиента? Кои от проблемите на клиента се стремим да решим? Кои от потребностите на клиента удовлетворяваме? Каналите за дистрибуция се отнасят за това, как предлагаме стойност. Въпроси, на които трябва да отговорим. По какви канали нашите клиенти желаят да достигаме до тях, материални или виртуални? Как доставяме стойност до тях сега? Как са интегрирани каналите? Кои канали работят най-добре? Кои от тях са с най-голяма икономическа ефективност? Въпросите, на които се дава отговор в този сегмент, са: какъв вид взаимоотношение очаква всеки потребителски сегмент да установим и поддържаме с него? Кои от взаимоотношенията са вече установени? Колко ни струват? Как са интегрирани те в останалата част от модела? Целта на този сегмент е да отговори на въпросите за какво ни плащат потребителите и какви са входящите парични потоци. Кои са ключовите активи, които са необходими, за да може бизнес моделът да работи и да доставя предлаганата стойност? С каква инфраструктура и ресурси трябва да разполагаме, за да можем да доставим това, което сме обещали? Ресурсите включват инструменти, пространство, локации, персонал, техническо оборудване, лицензи, интелектуална собственост, консумативи, финансови средства. Кои са ключовите дейности, които трябва да извършваме, за да може бизнес моделът да работи и да доставя предлаганата стойност? Какви са най-важните дейности, продукти, които трябва да извършваме, произвеждаме и кога? Кои са нашите ключови партньори? Доставчици, софтуерни разработчици, дистрибутори, инвеститори, сътрудници, филиали, конкуренти.
как всеки партньор подпомага или възпрепятства работата на бизнес модела. Кои елементи от разходната структура са от критично значение за работата на бизнес модела? Постоянни разходи, променливи разходи, ресурси, дейност, разходи към партньори, разходи за инфраструктура, за оперативна дейност, разходи за заплати и осигуровки на персонала. С какви разходи е свързан всеки елемент от модела? Какви са рисковите, неизяснените въпроси? Business Model Canvas е полезен инструмент, който ни дава възможност да си представим цялостната картина на нещата. Той ни помага да си отговорим на въпросите какво, как, кой и защо. Какви продукти или услуги не са съществували досега? Как новите продукти или методи ще позволяват създаването на услугата, продукта да се извършва по-бързо, по-евтино и с по-добро качество? Кой е бил най-ощетен при предлагането на услугата досега? Защо? Задоволяване на ценна за потребителите потребност. Попълване на шаблона. Напишете ключови думи на самозалепващи листчета, така че да можете да ги махнете или коригирате, ако е необходимо. Поставете листчето в съответния сегмент на шаблона. Покажете го на останалите. Дискутирайте и прецизирайте. За повече информация относно Business Model Canvas можете да направите справка с изброените източници.